Ста хора, тук ще правим. Аз пък ще правим. Коста хора, тук ще играем малко Майнкрафт. От колко време не съм играл, вече става 4 години не съм играл. Откакто бях на 5, от тогава не съм я играл. Явно е друга. И така. Намалил съм до край звука, защото нещо не ставаше. Беше много гадно и така. Искам само аз да говоря и ще ставам геймър. Някой ден ще направя програмата, за която ще имам много епизоди на Майнкрафт. Трябва да ги направим 100 хора. 100 епизода, това ще е толкова яко. Мисля, че за една година ще успеем. И половина, мисля. Да. Няма да правя всеки ден видеа. Днеска кой сме? Трябва да видя кой сме. Днеска сме неделя. Ще качам само събота и неделя видеа на Майнкрафт и на други игри. Може да качвам, ще качвам сигурно по 2 клипа. По 2 клипа сигурно ще качвам на всеки ден. Сигурно не знам. Мисля, че това ще е супер яко от моя страна. От вас не знам. Почвам да снимам с игри. Обаче на телефон. И тук трябва да събираме стабилно хубаво дърво и да не умрем. Трябва да се опитаме да не умрем до вечерта. И така. Това ще трябва да направим 100 епизода. И надявам се тази поредица да ви хареса. Трябва да направим 100 епизода и тогава това ще е супер яко за мен от моя страна. Надявам се да съберем поне 100 абоната, да може да Мари, моля се, моля те! Мари, така умре. И така, трябва първо да се направим леко, че за после ще мислим какво да правим. Да не ми пусна. Добре, пусна. Но мислех, че не ми пусна вълна, щях да се самоубия. Хора, представяш ли си, ако някоя овца да ни выпусне вълна, и аз толкова много ще се ядосам. Вече няма да търся тия овце. Тук има крави. What the fuck? Много лаги. Защо лаги толкова добре, оправи се. Надявам се да лазер не бе лагала толкова. Изтрих една програма и толкова много исках да снимам. Даже 2 вече ставаха. Мислех какво да правя много време. Мъчих се 1 час. Какво да направя, за да може Майнкрафт да не е толкова силна. Звука беше много силен. Моя глас въобще не се чуваше. Въобще, хора. И така. Не знам сега какво да говоря, хора, но надявам се тази поредица да ви е толкова яка, да се забавлявате и така, хора.
Аз всеки път ще снимам на телефон и така. Надявам се поне 100 абоната да ги стигнем. Оттам нататък не знам какво ще правя. Да, хора, надявам се 100 абоната да ги стигнем. И така. Аз тук съм долу да самия, никой няма. Нашите спят, всички спят. Ако искате да знаете аз на колко съм, аз съм на дете, аз съм всъщност аз съм 18 годишен, той ще чер 18 и ходя сега, който знае английски да напише в коментарите, защото знам английски. И аз знам английски. Знам да говоря на английски. На мен ми трябва бяла, не кафява тъпълца. И така, хора. Хора, надявам се тази поредица да ви е забавна и яка и да ви хареса дано. Дайте едно палче на епизода, един лайк, ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, знаете какво да правите. Палец надолу, хора. Ако искате да знаете, ще сменям името на канала. Ще сменям друго име и ще махкам тия влогове, защото не ми харесват. Влоговете с братовчетка ми. Може и по някой път да правим също влогове. И така. Ще умреш. What? Меча ми съвчу. Мари! Ще бия с пръчката ми. То не ми пусна нищо меча. What the fuck? Да, и така, хора. Аз от моя страна се много радвам. Не знам за братовчетка ми, но сигурно тя ще ми се разсърди. Според мен, хора, не знам. Трябва ми овца! Овца! Още една овца, иди къде стоят тъпи овце. Овцете, ох. И така, хора. What the fuck, това е истинско чудо. Бъри. Така, поставим. Добре. Ох, най-накрая, хора. Лекло, бяло лекло. Ох, колко много се притеснява, хора. Мислех, че няма да намеря никога овца. Никога, разберете какво означава никога. Аз съм. Това ще да взема пръчката и... Създал да разширя, нали? Нали? Какво е създал да раздаем? Прасетата е 4. И хора, да знаете, че
Ще играем Skywars, Egg Wars по време на време. Тъпо прасе. Това зашляпа това. Такова. Ще играем Egg Wars, Skywars и така всякакви други мапове. Надявам се тази поредица да ви хареса. И така. Знам, че от много време говоря така. Но това е супер за мен, хора. Ето я, щях да намеря 3 овце наведнъж. Ей, къде бяхте, когато ми трябвахте, бе? Тъпи овце. Защо, бе? Защо, бе, нямаше когато ми трябвахте, бе? Бе, кажете, бе. Кажете. Тъпи овце. Ще умра заради вас, ама. Трябва... Ще умрете, бе, ще умрете и ти ще умреш. Нагай. И да са гадни тялце, хора. Ядосват ма. Фак трябва да ям. Я швекат прасе са на той. О, извинете, хора. Аз малко съм болен. И съм хремав. Ай, скочи. Надявам се да не е като миналия път. Защото гласа ми не се чуваше. Само чупенето на дърветата и ходенето е това походене. Намарих музиката и звука. Хора. До края всичкото. Да знаете, че аз играя на телефон. Не на компютър и на това. На нещо друго. Аз съм панар. Аз съм ретар, хора. Съм нуп. Кой е това, бе? Кубиш ти, бе? Тъпо нещо. Кубиш това, не видях. Нещо се вчупи така. Така, обаче първо да потача. Чуса. Чупи. Фак! Хора, сега някой ако ми звънне докато играя Майнкрафт. Това ще... Просто ще ги убия. Овца! Тъпа овца. Мразя овцеки. Завинаги казвам. Пак казвам. Завинаги. Очевидно, да парче рибъртър кабаса, така че не мога да си чуя. Ай, сега рада, сега съм дикащи. Хора, ще спра за малко хлеба. Фак. Ще спра за малко, хора, клипа. И така. Фак, мога да го спра, хора.
Пак как се отваря, бе? Пак как се отваря, бе? Уф, това е изгъст. Това не може да се отвори, хора. Да долу дърпай, бе. Да долу. Чакай, че сега ще се върна. Хора, върнах се. Това пак не се отваря. Ето. Хора, надявам се да ви е харесало. И чао! Довиждане!